Почна. Повече има остра. Мога остра? 100%. Чай, че пусна спирачка. Ама настъпи той черното после. Кое е черното? Айде, ще му настъпи. Казвам настъпи аз. О, пълен път. Я вари, бегай настрани. Бегай. Бегай да ме снимаш. Сега го настъпи. Добре ли? Добре, господи. Тиши ли? Тиши като куче. Като цигли. Мама му ще ева мангал. 750 кг. И бъго. Да вземем да го караме вече, а? Спирачките са пуснати. Да, май. Ай, бе, само. Бе, какви са тези инструменти, къде ти имаш чуя? Модерните. Сам ли ги правиш, бе? Аз вече само да снимам, не? Да. Сам какво правя? Няма, то с какви малки. Да, бе. Една ще да подимиш. Долу. Отзади има. Ох, бе, какви са тези работи, какво става тук, не чуя? Айде да го приместим. Ще махаме ли краката, или? Чакай. Ако минава с тях, може да ги махаме, ама няма да мине. Няма да мине. Яш краката е 50 кг, един двойна гума. Това става, някаква става. Той този как ударя, щупя много. 600 грамчета? Да, модерни. Да. Какво става? Как е? Гледай. Ай сега и другия. Изми шестица от тотото. Ей, такъв те са. Другите инструменти. Колани, молани. Всичко и ще есть. На червения ти пик ще се борим с рояла, а? Да. Ама го приборихме, да е. Яш, какво става? О, виж там къде се отбива. О, бе! Какво става сега така? Те. Оп, и излезе. Дай, тук го стави. Стой. Снимаш ли? Снимам та. Ма сам ли ще го караш, бе? О, майко, по-добре за него да го така. Ама че. Модерна техника има. Много отблизо да снимам, бе. Какво става сега тук? Да го изкарам да му да се... Той сам вари, бе. Той сам вари, бе. Кола направи ти, бе, човек. Как ги караш ти с работи, бе? Айде. Газ.